Ела да държиш ме. Дадан. Добър ден! Сега тати ще дойде да си напазарува. Дадан. Добър ден! Здравейте, какво ще ми предложите на мен? О, благодаря много. Това са деца. О, страхотни пресни деца. Да, моля, благодаря. Къде са паричките ти? Плащаш. Нямам парички. Дайте. Аз трябва да си платя. Добре, благодаря. Ето парички. Приятен ден. Още ли парички трябва да платя за тези деца? Много скъпи деца. Благодаря. А това нали са моите деца сега? Благодаря. Дадан. Добър ден! Поздравя. Добре, благодаря. Много. А деца мога ли да си купя? Много хубави деца. Ето ви 5 парички за децата. А продавате ли чушки? Тук виждам, че има чушки. Да. Да, продавате. Добре. Добър ден. Да, благодаря. Ето сега пак децата, но аз искам и чушка да се взема. Ето ви има чуща, да. А чушка мога ли да си купя? Ето. Да, благодаря. Ето. Дадан. Добър ден! Кава. Добре, а чушка мога ли да си купя за тези пари? Ето, чушката я взех. Но всъщност искам да я рекламирам. Ето ви чушката, може да ми върнете парите? Чао! Чао! Не приемаш рекламации, така ли? Аме ти бе. Не ти бе. Ама време си. Така ли? Ама защо ми се карате? Чао. Изчезва. Добре, довиждане. Дадан. Добър ден! Отново. А така, чао, че трябва да изчезва. Да. Благодаря. Добър ден! Мога и това искам да си вземат. За това плотче може ли да си има за малко? Ето, добре, благодаря. Ето, да си ви дам паричките. Те са на вас. Благодаря, довиждане. Чао, чао. Аби. Малчиво. Дадан.